Здравейте! Имам удоволствието да ви представя 7 ОП, ОПТ, ОПТП, ОПОС. Но преди да сте се стреснали от тези абревиатури, бързам да кажа, ще си говорим за така желаните европейски пари. Аз съм Илия Деведжиев и ще ви срещна с 7-те оперативни програми на Националната стратегическа референтна рамка. От 2007 до 2013 всички средства от Европейския съюз, предоставени на България, минават през нея. А абревиатурите? Те са на 7-те оперативни програми. 7 ОП. Транспорт е първата оперативна програма, която ви представям. Тя е най-голямата и е отворена за много тесен кръг бенефициенти. Но всеки един от нас, карайки по шосета и магистрали, возейки се на влак или метро, става бенефициент на този много тесен кръг бенефициенти. До края на 2013 година нашите шосета и магистрали, ЖП линии и водни пътища ще получат над 2 милиарда евро по оперативна програма Транспорт. Финансират се проекти на Агенция Пътна инфраструктура, компания Железопътна инфраструктура, Софийски метрополитен, Изпълнителна агенция за проучване и поддържане на река Дунав и Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура. Води, въздух, биоразнообразие, отпадъци от човешка дейност, околна среда, оголения нерв на 21 век. Решение за по-добър живот? Оперативна програма Околна среда. Тя финансира проекти на общини, ВиК дружества, дирекции към Министерство на околната среда и водите и Министерство на земеделието и храните, управление на национални и природни паркове и неправителствени организации. Добри практики? В община Свиленград реализираха проекта Подобряване на жизнената среда чрез рехабилитация на обществени зелени площи и сега тя е много по-приветлива. Община Приморско 6 км канализационна мрежа, 2 помпени станции и инфраструктурата на питейните и отпадните води вече е адекватна на европейските изисквания. Благодарение на оперативна програма Околна среда. Откакто се помня, в България хората от малкия град завиждат на хората от големия град. Хората от големия град завиждат на хората от столицата. Заради по-добрите условия за живот, сигурно, и за възможностите за реализация. Можем ли да си представим, че детска градина в село Стамболово е толкова добра, колкото детска градина в Русе, например? Или че ученическа спортна база в Каварна не отстъпва на спортната база на Варненско частно училище? Хвърляйки поглед върху постигнатото с евросредствата, категорично отговаряме да. Оперативна програма Регионално развитие. Неправителствени организации, сдружения, агенции, общините и министерствата могат да кандидатстват пред тази програма с проекти за развитие на градската среда и регионите в условия на равнопоставеност и социално включване. Сътрудничество между общини и региони, пътната мрежа в отдалечени райони, подобряване на условията за туризъм също са приоритети на оперативна програма Регионално развитие. Най-голямото богатство на една държава са нейните хора. Оперативна програма Развитие на човешките ресурси работи за достъпно образование и повече работни места, насърчава ученето през целия активен живот и помага за по-добра реализация на всеки един от нас. Ето 2 добри проекта, финансирани от програмата. В Русе, в Центъра за социална рехабилитация и интеграция, Съюзът на слепите обучи на брайлово писмо, компютърни и готварски умения 50 незрящи. В Севлиево, гимназията по механоелектротехника, чрез своя проект Свободно време, свободен избор, осигури извънкласни занимания на 280 ученика за цяла година. И така, ако ти имаш идея как хората да се разбират по-добре, да се обучават по-добре и да се реализират по-добре, превърни я в проект и кандидатствай пред оперативна програма Развитие на човешките ресурси. BTB България, шивашка фирма в Русе, закупува оборудване и софтуер за автоматично планиране и кроене с минимални загуби на материали. Ринко Интериор купува съвременно оборудване за производство на мебели от естествени материали. Криза е. Инвестиции. Това прави впечатление. Има ли бол пари, би казал бай Ганьо. Има ли бол акъл, казваме ние, защото откриваме и двете фирми сред отличниците на оперативна програма Развитие конкурентоспособността на българската икономика. На европейския пазар българските фирми срещат конкуренти свикнали от десетилетия на много високи изисквания. Оперативна програма Конкурентоспособност ви помага да вкарате производството си и продукцията си в 21 век.
Гамата на допустими бизнес проекти е много широка. От иновации през енергоспестяване до коопериране и създаване на фондове. Подредена администрация, без опашки, без нерви пред гишетата. Мечта. За реализацията на тази именно мечта, Оперативна програма Административен капацитет осигурява 180 милиона евро. Освен проекти, подобряващи обслужването на гражданите и бизнеса, програмата подкрепя и идеи, осигуряващи по-висока степен на прозрачност и отчетност в съдебната система. Кой може да кандидатства? Централната, областната и общинската администрация, съдебната система и неправителствени организации. Сред добрите проекти на Оперативна програма Административен капацитет е тази на областна администрация Плевен. По-добро обслужване чрез електронно управление. Създадени са портали за достъп до електронни административни услуги за областите Плевен, Ловеч, Габрово и Добрич. Всяко начинание би могло случайно да види успешен край и само на гол ентусиазъм. Но реализацията на европейските милиони в никакъв случай не бива да бъде оставена на случайността. За това се грижи Оперативна програма Техническа помощ. Финансират се обучения на персонала, работни срещи, конференции и семинари, финансов контрол, наблюдение и оценка, анализи, експертни изследвания и проучвания. С две думи, всичко необходимо за един проект от написването до отчитането му. Кой може да кандидатства? Регионалната и местната власт, структури от всички нива на администрацията и координационните звена. Добра практика от Оперативна програма Техническа помощ. Ето този момент очаквам от самото начало на нашата среща. Областен информационен център Русе. Ето един добър пример. Освен програма от събития в целия регион, той инициира и създаването на филма, който гледате в момента. Областен информационен център ви очаква в емблематичното за Русе доходно здание, за да отговори на всеки един ваш въпрос относно оперативните програми. Това е. Представих ви накратко 7 ОП. 7-те оперативни програми на Националната стратегическа референтна рамка до 2013 година. Не казвай ОП преди да си скочил, така гласи една поговорка. Ще си позволя да я коригирам. Кажи ОП, за да скочиш, защото ОП тук означава оперативна програма. Ако се възползвате, може да означава и отворена перспектива, осъществен потенциал, обществен просперитет. Допълнете до 7 сами. Желая ви успех!